Така, господин Митов, оглушително 6-0, оказа се, че тази победа днес Нефтохимик в цялата история на Хебър до този момент е била непостигната. Преди това да говорим обаче за матча, преките ви впечатления. Пълен контрол на целия матч. Карахме гол, там вече стана още по-лесно. Имахме търпението, феднаха положение, подавахме си това, което искам. Доволен съм много. Ще починеме 1-2 дена и се готвяме за следващия матч. Днес като че ли всичко в играта на Хебър се получаваше, дори си говорихме тук отвънка, че и при 10 човека и при 9 гости така не стигнаха до реално голоположение. Да, имаше го това. Те вече при 5-0, 6-0, нали, загубиха и самочувствие да играе други отбор, но не ме интересува други отбор. Нашата игра да се получи перфектно. Комфортният аванс още не почикате ли ти така даде увереност да направиш удар от тези смени с оглед предстояща тежка серия, която влизаме? Имахме нужда от освежаване. Тук играхме през 3 дена, така че аз съм казал, в нашия отбор няма резерви. Тези, които влезах, се включиха перфектно. Имахме нужда от освежаване. Пътувания, матч, пътуване, матч. Има го това. Един въпрос, който много вълнува феновете в турнира за Купата на България, играем с Бистрица, което ще бъде евентуален вход за мач с ЦСКА. Иска ли Хебър да докарат ЦСКА в Пазарджик? Ние си играем, естествено, ще играем за победа срещу Бистрица, но има преди това, както казвате, мач с Бистрица, имаме за първенството. Следващия матч е с Бистрица, сега се концентрираме за мач с Бистрица. Сега някои думи от старши тренер на Нефтохимика Лоян Генев. Трудно се говори, се честно, но все пак така вашето мнение. Защо се стигна до тази катастрофална загуба днес? Ами, прекалено много грешки в нашата половина, няколко и в нашата третина, от които противника се възползва и в рамките на няколко минути вече резултата беше изключително труден за нас за връщане в матча. Предубеден е зрител, трудно ще си направи така равносметка. Хебър ли беше път толкова много силен, вие ли пък сте толкова много слаби? Може би истината е по средата? Може би ние чрез нашата игра успяхме така да ги улесним, да се получи тяхната, но смятам, че са доста качествен отбор и играят много добър футбол, за което ги поздравявам. Изключително силен матч изиграха и в същото време ние не бяхме на ниво. Идвайки тук в Пазарджик, предварително сте били ясно, че ви чака тежък матч. Все пак допускали сте така в най-песимистичните нотки, че може да стигне до такъв разгром? Разбира се, че не. Напротив, имахме игрови план, който просто не успяхме да приложим в играта и да постигнем положителен резултат. Какви сте целите пред Нефтохимик тази година? Целите са да се подобряваме и категорично да вървим нагоре.